И здравейте хора, аз съм Алекс, а днес ще играем отново Brawl Stars. Дойде Stranger Things сезона, има Stranger Things Brawl Pass, който много ми харесва. Скинът в него е Eleven. Преведено на български 11. Има много яки емотконки. Също и Player Title и така нататък. Сега ще играем на Upside Showdown и ще се опитаме да спечелим тази емотконка на Милеван. Така, нека да започваме. Нещо, аз отворих карти, 2 карти съм отворил, даже 3. Отворих 2 легендари и една нормална, за 80 гофрети. И от първата легендарна ми се падна просто блинк и някаква сила, а от втората легендарна ми се падна скин на Кроу за 1000 блинк и 29 джема. Така, сега трябва да станем от първо до четвърто. Умряхме. Няма значение, поне печелихме някакви. Не на първо място, но на четвърто или трето май беше. Успяхме да се класираме. От първо до четвърто се води за победа. Така нека тук да се... Ей това. Атак Damage Heals 25%. Чуваме към килките. Колко много обичам така се набутам в тях и се сливам. Колко бързо се чупят. Умрях някакси и сега загубихме всички карти заради тъпата Шели. И аз съм малко виновен. Така, нека сега, ако искате на нокаут. Така. Те си ги пазя, ако взема Brawl Pass-а. Ако си го купя, да мога да го отворим целия с вас. Аз съм взел само тези 2. Да си имам поне нещо. Айде. И в някой епизод ще му пукнем целия Brawl Pass. Ще спечелим 3 героя. Отколкото аз ги водя. Ау! Те много лоши направиха. Давай. Нашия ще го уби. Браво. Той даже сега връща не го спря да го удря. А тук малко по-назад. Крола, ударили ме, съберели си супера, скочили. Няма смисъл. Спами на рандомите. Би го бе! Абе, аз имам чувство, че нашия е бавно развиващ или... О, между другото, да, Едгар ще убие. Още един шанс имаме.
Айде бе, Едгар. Обичай Афака. То кръл няма да му се получи. Но на гром ще му се получи. Да, човек, ние загубихме. Не. Той няма никакъв шанс. Не. Тъпо. О, 150. Такива гофрити. Егус. Там както се водят. Тук каним бай-бай. Пипчев. Така. Ще играем с... Не. С Кен. Така. То скин ми се падна от Legendary Star Drop. Май. Не е по-як. Кенджи с този скин, който сега ми е по-яко да играя. Back to come, be a friend. Дай на майка да ни стъмне, без да иска. Тук ми си казах, няма хора, които да хвърлят бомби. И видях, че има дай на майка. О, майко. Майко съм. Не пак ще загубим този ран, сигурно. Отказваме. Не, той пичекът му на спами отблизо, аз просто съм дебел. Не спайки дето. Давай. Пайпер. Добре. Добре. Манди, пази се! Опа. Ако му сляза на този спайки майки, ще ме убие. Нали? Не трябва да убием 40 човека, не да спечелим 40 игри. Имаме много нещо за отваряне, май. Не. Така.
Това. Исках да игра този път обаче с Мина. Ще на игра. И мисля да свършим епизода до тук. След тази игра. О, тук нямаме хора, които да мятат нещо. Доста демидж, признавам я. О, не, тия тримата. И тримата тапанарчета влязоха тук. Което е направо ад. Има някакъв шанс, минимален. Просто най-нито бие много демидж. Ама има шанс срещу нея. Да не се откаже. Въйте на нито не знае. Не, пейнто има повече демидж. Не демидж, хелт. Но най-нито бие повече демидж. Кой най-нито сега отиде по средата? Физически дете. Наблюдаваме как най-нито се издръска. Намирай. Не, пейнто най-силно. But don't sleep on me. Vacilão. Така. И хора, това е от мен от днешното видео, а от мен чао!